أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے سریات کا ذکر ہو رہا ہے. Споменавам събития от живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. بعض کے مطابق یہ سریہ سعید بن زید کا تھا، لیکن اکثریت کا قول ہے کہ یہ سریہ قرز بن جابر کا تھا، اور ایک قول یہ بھی ہے Ще спомена първо експедицията на Курц бин Джабир, разиаллаху анху, کہ 4 سال بعد مسلمان ہوئے تھے. която се е провела през Шовал 6 хиджри. چند لوگ آئے. بخاری کتاب الجہاد اور کتاب الدیات میں حضرت انس سے روایت ہے کہ وہ 8 آدمی Споменава се от اکل اور ارینا میں سے تھے. ابن جریر اور ابو عوانہ کے نزدیک 4 ارینا میں سے تھے. Хазрат Мирза Башир Ахмад разиаллаху анху, който е написал, اس کا نص معلوم نہیں ہے. چنانچہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اسلام کے بارے میں گفتگو کی. اور ایک روایت میں ہے کہ това бяха много заплашителни дни за мюсюлманите, ابو عوانہ نے بیان کیا ہے защото цялата земя اور ان کے رنگ беше пламнала от огъня на враждебност, اور انہوں نے разпалван от курешите صلی اللہ علیہ وسلم и евреите. اور ہمیں کھانا کھلائیں. Освен това, според новата си политика, те бяха решили, че вместо مدینہ کی آب و систематично да атакуват Медина, ہوا سے جو بیماری تھی اور کمزوری تھی وہ تو دور ہو گئی، لیکن عمومی طور پر тя трябва да бъде наранена с شہر کی آب و ہوا موافق نہ آئی ان کے مطابق. тайни методи. ابن اسحاق کے مطابق Освен това, тъй като موافق پایا измамата и предателството бяха присъщи جیسے تھی на нецивилизованите племена на Арабия, روایت میں ہے کہ مدینہ میں ان دنوں وہ те бяха непреклонни برسام ایک в بیماری нараняването на мюсюлманите с всички възможни средства. سر پر ورم اور سینہ پر ورم И като такъв инцидент, който ще споменем, е само لگے. една малка брънка в اور مدینہ کی آب و ہوا тази много нечестива مال верига от събития, کھیتی باڑی която е приключила по ужасен начин. مال مویشی والے ہیں. Подробностите са, че през Шавал 6 хиджри няколко мъже, които са 8 на брой, от племената на میرے پاس اور تو کچھ نہیں ہے مگر تم دودھ والی اونٹنیوں کے پاس Урайна, дойдоха в Медина и след като изразиха своята любов и привързаност към ислама, те станаха мюсюлмани. След престоя си известно време
се появи една болест, която повлиява на стомаха като вирус. Използвайки това извинение, те представиха пред светия пророк салалаху алейхи ва салям, че болестта си пред светия пророк, о пратеник на Аллах, ние сме бедуини и прекарахме времето си в живот с животни. Не сме свикнали с такъв градски живот и затова се разболяхме. Светия пророк салалаху алейхи ва салям е отговорил, че ако се почувстваш болен в Медина, тогава излез от Медина и остани в обитаването на нашия добитък и пий млякото на камилите и така ще оздравееш. В друго предание се споменава, че те самите са поискали, като са казали, о пратеник на Аллах, ако ни позволите, бихме искали да излезем извън Медина, където се намира вашият добитък, и светият пророк салалаху алейхи ва салям им разрешил да го направят. Както и да е, в тези случаи те потърсиха разрешение от светия пророк салалаху алейхи ва салям и са отишли да живеят на пасището, което е било обитавано от камилите на мюсюлманите. Когато тези хора бяха установили свои къщи за нощуване временно и напълно установиха състоянието си на нещата и бяха възстановили здравето си, след като живееха в открит климат и пиеха млякото на камилите, те внезапно нападнаха пастирите на тези камили и един ден ги убиха. И нещо в повече, правейки това, те са били толкова жестоки, че първо са ги заклали като животни, а когато е останал още живот в тях, са пронизали езика им с остри тръни, така че когато издават звук или се мятат навътре, агонията от жажда, тези тръни биха увеличили страданието им. Тогава тези варвари не се наситиха на това, но взеха горещи кибритени клечки и ги натъркаха в очите на полумъртвите мюсюлмани. По този жесток начин невинните мюсюлмани загинаха, мятайки се на открито. Сред тях беше и един от личните слуги на светия пророк салалаху алейхи ва салям на име Ясар, който бе назначен да пасе камилите на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Когато тези диваци убиха мюсюлманите по този варварски начин, те събраха всички камили и ги отведоха. Тези събития бяха съобщени на
светия пророк, салалаху алейхи ва салям, от пастир, който случайно успял да избяга на безопасно място и светия пророк, салалаху алейхи ва салям, незабавно подготвил група от 20 сподвижници и ги изпрати да ги преследват. Въпреки че тези хора вече бяха покрили известна земя, мюсюлманите бързо ги преследваха и успяха да ги заловят. Мюсюлманите ги вързали с въжета и ги върнали обратно. И до тогава на светия пророк, салалаху алейхи ва салям, не са били разкривани никакви заповеди какво трябва да се прави с такива индивиди, които извършват подобни действия. Следователно, според старата си практика, че докато не бъде разкрито ново разпореждане в ислама, пътят на хората от книгата се следваше според закона на Моисей, алейхиссалам, и светия пророк, салалаху алейхи ва салям, наредил точно както тези жестоки хора се отнасяха към мюсюлманските пастири, те също трябва да бъдат третирани като възмездие и равностойно отмъщение. Това би послужило за урок на другите. Така почти по същия начин тези хора бяха спуснати в ямата на смъртта в открито поле извън Медина. И въпреки това Аллах беше постановил различен закон за ислама и така оттам нататък дори в състояние на възмездие и равно отмъщение наказанието осъкътяване на телата бе забранено. С други думи, би било забранено тялото на престъпник да бъде обезобразено по какъвто и да е било начин или част от тялото да бъде нарязано като възмездие. Няма нужда да спомена много по този въпрос, защото жестокостта беше клаждана от неверниците към мюсюлманите по този див и варварски начин, без никаква основателна причина, чисто от враждебност към ислама. Освен това, каквото и да им е направено като наказание, е било просто възмездие и справедливо отмъщение. И нещо повече, това беше направено в такова състояние, че когато цялата земя беше пламнала от огън на вражда към ислама, тогава това решение също беше в съответствие с Моисеевия закон, но дори и тогава исламът не поддържаше този закон и забраняваше подобен казус на действие в бъдеще. При такива обстоятелства никой разумен човек не може да повдигне възражение и по този повод също трябва да се помни, че тези хора са дошли в Медина с зли намерения на първо място и освен това те най-вероятно са били обучени от своето племе да живеят сред мюсюлманите и да ги нараняват. Освен това е много правдоподобно
те да са имали зло намерение срещу самия светия пророк, салалаху алейхи ва салям. Но когато не са намерили възможност в Медина, те са предложили начинание извън града. Техните зли намерения могат да бъдат преценени и от факта, че начинът, по който са се отнасяли с мюсюлманските пастири, не е бил просто кражба и разбойнически акт, а по-скоро акт на пълно отмъщение. Ако първоначално са станали мюсюлмани чисто сърдечно и по-късно, след като са видяли камилите, намеренията им са се променили към по-лошо, то в такъв случай това, което е трябвало да се случи, е да вземат тези камили и да избягат. И ако случайно някой пастир бе станал пречка, най-много да го убият и да си тръгнат. Въпреки това, начинът, по който те убиха мюсюлманските пастири, изложиха себе си на опасност чрез удължаване на този акт на клане, измъчване на мюсюлманите, очевидно показва, че това действие не е резултат от случайна алчност, а точно обратното, то очевидно притежаваше характера на враждебност и беше резултат от сърдечна злоба и дългогодишна злоба. В замяна на това безмилостно действие, каквото и да направи светия пророк, салалаху алейхи ва салям, беше просто възмездие и справедливо отмъщение. Според закона на Мойсей, който съществуваше преди разкриването на исламските учения и заповеди, и въпреки това, скоро след това, исламското учение, след като бе разкрито от Аллах, забрани и бяха разкрити, и такова наказание бе обявено за незаконно, дори като акт на възмездие. И като такива думите на Бухари са следните. След този случай, светия пророк, салалаху алейхи ва салям, наблегна на великодушието и щедростта, т.е. садка, и забрани усъкътяването на тялото на враговете при всякакви обстоятелства. Различни западни изследователи, включително Муир, възразиха според техния навик, че начинът, по който тези убийствени крадци са били убити, е жесток и варварски. Въпреки това, ако се анализират всички факти в този случай, ислама остава абсолютно неопетнена религия и всъщност това не беше решението на ислама, а на Мойсеевия закон. Според Мойсеевото учение, чието закон християнският месия не отмени, а го поддържаше. Може би нашите противници имат предвид думите на
християнския Месия. Ако някой те удари, цитирам, ако някой те удари под ясната буза, обърни му и другата. И ако някой иска да ти вземе бузата или на металото, дай му и на металото си. И ако някой те принуди да изминеш една миля или 1 километър, върви с него 2. Ако е така, тогава нашата опозиция наистина има право да повдигне това твърдение, но въпросът е дали някой разумен човек смята това учение за практично. Освен това, през последните 1950 години някой християнин, мъж, жена, християнска общност или правителство да са действали според това учение. Несъмнено, това учение е чудесно за изправяне на увещания в проповедите. Но в практическия живот обаче това учение няма никаква тежест и е непоносимо. Нито един разумен индивид може да бъде подготвен да действа според него и следователно в такъв случай да се поставят тези видове емоционални модели пред себе си и да се направят мюсюлманите мишена на обвинение е просто да се предостави доказателство за собственото ви невежество. Разбира се, погледнете закона на Мойсей, алейхиссалам, който за разлика от Исус, алейхиссалам, е бил законодател и е разбирал същността на закона като алтернатива. Изследвайте практическото поведение на християните, а не само техните твърдения. Истината е очевидна, че прагматично никоя религия не може да се сравни с исляма, защото прави това, което твърди. Тя няма двойни стандарти и нейните претенции и действия са толкова високи, че никой разумен и непредубеден човек не може да възрази срещу нея. Точно обратното, че човек е склонен да хвали исляма. И каквото да е направил светия пророк, Хазрат Мухаммад, каквото е направил, го е направил абсолютно вярно и справедливо и точно както е подобавало по онова време учението на Мойсей. Защото подобно на Мойсеевия закон, той не изисква отмъщение при всички обстоятелства и брадвата на възмездието да се води безразборно. Нито учи, че никога не трябва да се прилага наказание, нито, че когато престъпник извърши престъпление, той трябва да бъде подкрепен и укрепен в целта си в съответствие с християнския закон. И вместо това, исламът изоставя тези две крайности и представя умерено учение, което е основата на истинския мир в света, което е наказанието за нараняването трябва да бъде подобно на това,
и трябва да бъде с еднаква интензивност. Въпреки това, ако обстоятелствата са такива, че съществува вероятност за поправяне чрез прошка или снисходителност, тогава прошката и снисходителността са по-добрият начин на действие. Такъв човек ще заслужава щедро възнаграждение от Аллах. В действителност, Ислама каквото учи, каквото казва, това прави. Това е учението, което Исламът е представил в това отношение и никой разумен човек не може да отрече. Както Исламът учи, че не трябва във всеки един акт и действие човек да търси отмъщение и равно отмъщение, че каквото се е случило, това да се случи отново в отмъщение. А Исламът каза, че ако човек има силата да прости, тогава това е по-добро за него и Аллах ще го възнагради в много повече. Но хората, които възразяват срещу решителността и решението на Светия Пророк, те всъщност имат възражения срещу Мойсеевия закон. Затова Исламът е една прекрасна религия и учението на Ислама е прекрасно учение, тъй като дава възможността, че ако човек има силата да прости, това е много по-добро решение за него. Това е учението, което Исламът е представил в това отношение и никой разумен човек не може да отрече, че това е надминато учение, което е взело под внимание всички аспекти на човешките нужди. Освен това, дори в случай на наказание, той е поставил ограничението, че не трябва да се превишават съответните граници и е осъдил направо варварските актове на осакатяване. В сравнение с това, въпреки образцовото учение на Исус, действителното поведение, което християните са показали спрямо враговете си в зверствата, които са извършили по време на войни, са отворена страница в историята
чието повторение не е необходимо тук. Ще спомена събития при битката при Зикарат. Има различни мнения сред историците, кога точно се е случило. Това според Бухари и Муслим се е случило след договора от Худейбия и преди битката при Хебър, а по-специално 3 дни преди Хебър. Някои историци смятат, че това се е случило преди договора от Худейбия. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разилан е написал, че това е било през Мухаррам 7 хиджри и това е известно още като битката при Габа, тъй като това е мястото, където камилите на светия пророк салалаху алейхи ва салям са посяли на място на около 4 мили от Медина, зад планината Ухуд, известна и като битката при Дикарат, защото когато Уейна бин Хис, който е откраднал камилите на светия пророк салалаху алейхи ва салям, е последван до Дикарат, който е един кладенец. Уайна е ръководил нападението на пасището и е убил един от пастирите, докато е затварял Уайна бе вожд на Бану Фазара. Той беше лидер на едно от племената, които се присъединиха към Бану Курейза. По време на битката при Ахзаб и планираха да атакуват мюсюлманите в Медина. Уайна прие ислама през времето на завладяването на Мека и въпреки това по-късно, по времето на Хазрат Абу Бакър, той стана вероотстъпник и прие един от неверните претенденти за пророчество. В крайна сметка той бил доведен и при Хазрат Абу Бакър като затворник и му било простено. Тогава той отново приел ислама. Хазрат Абу Зар разиланху е помолил светия пророк салалаху алейхи ва салям да отиде на пашата и светия пророк салалаху алейхи ва салям е казал, че се страхува за него, но Хазрат Абу Зар настоя да отиде, но светия пророк салалаху алейхи ва салям
वापस लाई जा चुकी थी, उन्हें सराब किया जा चुका था, каза, че се страхува, जा चुका था। че синът му ще бъде убит फिर हम सो и गए। че Хазрат Абу Зар तो ऐना ने ще се върне सवारों के साथ हम पर हमला कर दिया। само उन्होंने रुक कर आवाज दी तो मेरा बेटा с जिसे उन्होंने कत्ल कर दिया। една подкрепа. इस हवाले से Хазрат Абу Зар изрази очудването си от неговата настойчивост, बुखारी में дори когато светия пророк салалаху алейхи ва салям казваше, че се страхува за него. जाने से पहले И стана точно както каза светия пророк салалаху алейхи ва салям. जी करद मुकाम में Уайна атакува सलमा के साथ през нощта с 40 мъже и когато синът на Абудар सलमान बिन औफ का एक излезе да види какво се случва, कहा कि रसूलुल्लाह той беше убит. उन्हें ले ली गई हैं। मैंने कहा कि उन्हें कौन ले गया? उसने कहा कि गतफान वाले। उन्होंने कहा कि यानी सलमा ने कहा कि मैंने Хазрат Салма бин Аква सबाहा कहा ये अल्फाज научил, че камилите на светия пророк कि मैंने उन्हें салалаху алейхи ва салям са били откраднати वहाँ पहुंचे। и след това подгонил извършителите रवाहा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु и след като ги установил, започнал да अलैहि वसल्लम तेजी से изстрелва стрелите हमला по тях. को जा लिया और वो अपने जान Той продължил да ги следва съвсем сам तीरों से उन्हें मारना и продължил да ги следва, तीरों से उन्हें मारना докато не намерил камилите. तीर अंदाज था। А от друга страна, когато светия пророк салалаху алейхи ва салям लोगों की हलाकत का दिन научил за случилото се, निकल गए। светия пророк салалаху алейхи ва салям отправил призив и около него започнали да се събират ездачи. पहाड़ पर चढ़कर उनके पत्थर फेंकता। Светия пророк салалаху алейхи ва салям назначил सही मुस्लिम में ये अल्फाज हैं Хазрат Саад бин Зайд पीछा करता रहा разиланху и му каза да тръгне с група, कोई नहीं था като каза, че той ще अपने पीछे ना ги преследва. और इनसे Тогава светия пророк салалаху алейхи ва салям тръгнал с 500 души, докато някои разказват, че са били 700 мюсюлмани. और वो पत्थर रख देता था Междувременно Хазрат रात को सहाबा को Слама разиланху се натъкнал на Уайна, който избягал от страх, и по това време Хазрат Салама видял ездачите, की दूसरी शुरुआत изпратени от светия пророк. भी लिखा है कि तमाम ऊँटनियाँ वापस नहीं ली जा सकी थी। कुछ ऊँटनियाँ दुश्मन अपने साथ ले जाने में कामयाब हो गया था। बहरहाल दूसरी तरफ जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक इस वाकई खबर पहुंची तो По това време Хазрат Салама видял ездачите, изпратени от बता दी गई светия пророк салалаху алейхи ва салям, या да се приближават. यानी ए अल्लाह के След като ездачите пристигнаха, सवार हो जाओ Хазрат Абу Катада सवार आपके पास जो имаше битка с сина на Уайна, आपके पास आए फिर Масада Фазари, и го убил. हुसैन बिन След това той също се изправил срещу मुरिस बिन नसला другите, अबू कतादा и които също се бяха приближили, като в крайна сметка освободиха камилите на अमीर बनाया светия пророк салалаху алейхи ва салям, които ги मैं भी притежавал. तुमसे आ मिलूं हाँ तुम लोग जाओ आगे आगे मैं पीछे आ रहा हूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 500 सहाबा के साथ В друго събитие се споменава, че यात्रा के светия пророк салалаху алейхи ва салям е тръгнал след тях с 500 души, मखतूम а в друг случай се разказва, че е бил с 700 के साथ мюсюлмани тръгнал след тях. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मिक़दाद बिन असवद के नेज़े पर झंडा बांधा Светия пророк е मुहिम में एक वाक़ये का जिक्र यूं मिलता है завързал कि रसूलुल्लाह знаме आया над стрелите на Хазрат Мигдад, किसी ऐसे शख्स को नहीं देते जो तुमसे बेहतर सवार है ताकि वो दुश्मन से जा मिले हज़रत अबू अयाश ने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल मैं सबसे अच्छा सवार हूँ Хазрат Аяша каза, че о пророк на Аллах, аз съм един от най-добрите ездачи. लेकिन अभी 50 गज ही चला था कि उसने मुझे ज़मीन पे
मुझे हैरानी हुई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि घोड़ा अपने से बेहतर सवार को दे दो। Но аз бях учуден, че светия пророк точно тогава ме беше посъветвал да дам коня си на един от другите ездачи и тогава се очудих, че защото тогава не съм го послушал. Лайна попитал кои са тези. Те отговорили: не, от сутринта се борим с тях. Те не следват и продължават хора да идват. И продължава да идва още по-голяма група след тях. И така 4 души се приближиха към мен. След като ги попитах: познавате ли ме? Аз казах: аз съм Ибн Аква. И се кълна в Аллах, че никой не може да се докосне до мен. И ако се докосне до мен, никой не може да ви спаси от мен, освен Аллах. Това бе споменато в Бухари. След като взех на Ахрам коня на Ахрам, но изчаках до тогава, че светия пророк салалаху алейхи ва салям да пристигне със своите сподвижници. И ако ти вярваш, че рая е истина и ада е ад, тогава ще те остави. Така съм го оставил жив. В друго събитие се споменава, че Обар и неговия син бяха на един кон и така бяха убити наведнъж и двамата. А в друго се споменава, че Хазрат Ахрам също е бил убит. И по в техния случай за шахад, че те са станали шахиди. Светия пророк салалаху алейхи ва салям е видял един сън. Абсолютно сънят е същия, каквото се е било случило. Споменава се също за Хазрат Абу Катада. След като разбрал за нападането на врага, той е тръгнал с сподвижниците на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям и отишъл при светия пророк салалаху алейхи ва салям.
и му казали, че Катада върви напред с Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. हम जल्द ही दुश्मन तक पहुंच गए। उसने कहा कि वो कतादा क्या ख्याल है। दुश्मन ने कहा इनको इनके मुकाबले की ताकत हम में तो नहीं है ना। साथी ने कहा Един негов познат го попитал, какво мислиш, какви са намеренията. मैं आदुल के आने तक इंतजार करूं, यानी पूरा लश्कर पीछे से आ जाए तब हमला करें बजाय दो हमला करने के। जबकि अबू कतादा कहते हैं कि मैंने कहा कि मैं चाहता हूं कि तुम एक तरफ से हमला करो और मैं दूसरी तरफ से। फिर उन्होंने हमला कर दिया दोनों ने और दुश्मन को Той така са се посъветвали със своя другар, че ти ще ги обградиш от едната страна, а аз от другата, така че ще притиснем врага. И след като се изправих бързо сред тях с стрела, изстрелях своите стрели. अल्लाह ने तुम्हारी और मेरी मुलाकात करा दी है। उसने अपने चेहरे से खौद उतारा तो मसदा फजारी था। उसने कहा क्या पसंद करोगे, शमशीर जनी, नेज़ाबाजी, किस तरह लड़ना है तुमने, तलवार से लड़ना है, नेज़े से लड़ना है या फिर Така врага Масари, तुम जो चाहते हो कर लो। Масада Фазари го попитал, че с какво वो अपनी सवारी से नीचे उतरा, मैं भी नीचे उतरा го попитал, че с какво искаш да те убия, с меч или с копие. और उसने भी ऐसा ही किया। फिर हम И така ние почнахме да се бием. मैं उसके ऊपर जो चढ़ गया, मैंने इरादा किया कि उठूं और अपनी तलवार ले लूं और वो भी अपनी तलवार ले ले। И си помислих इसलिए हम में से किसी дали да взема сабията и да приключа по-бързо. Но докато се борихме, मैंने हाथ बढ़ाकर उसकी взех, जब उसने देखा कि तलवार मेरे हाथ लग गई, след като взех и неговия меч от ръката му, मेरा कुछ लिहाज रखो। मैंने कहा नहीं, अब तुम अपना ठिकाना जहन्नम देख लो му казах, че виждаш ли сега твоя ад. और उसे अपनी चादर में लपेट दिया। फिर मैंने इसके कपड़े खुद पहन लिए और उसके हथियार ले लिए और उसके И така съм го, след като го убих, गए थे तो मेरा घोड़ा аз взех भाग गया। неговия кон и неговото облекло. काट डाली थी। मैं तेजी से आगे बढ़ा और मसदा के भतीजे को जा लिया। उसके И така се изправих срещу другарите на Масада, साथ किया तो ठहर गए които също се бяха приближили и като в крайна сметка और освободих камилите на светия пророк салалаху алейхи ва саллям. उसके साथ ही भाग गए और मैंने ऊँटनियों को अपने कब्जे में ले लिया जो हज़रत सलमा बिन अकवा के हमले के वक्त दुश्मन छोड़कर भाग गए थे। ये इस वाक़या के ग़ज़वे की मज़ीद तफसील भी अभी है जो इंशाअल्लाह Тези събития ще продължа да ги споменавам в бъдеще, в следващите си проповед, иншалла. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.